Точно. Там долу ли са пари за камък? Вътре ли? И ще получиш един скромен. Всички зимата. Значи това камък преданието говори, че е донесен от кръстоносците, било края на 12 и началото на 13 век. Само момент. Света Богородица. Да, и той е камък. Да, вид на кръст ли или само камък? Благодаря ви. Саша да скаже. Там долу ли са пари за камък? Вътре ли? Значи това е молитвено място от римско време. Много отдавна имало е римско светилище в югоизточната част на манастирския двор. Имало е топла вода, римска баня, извор. И долу имало римска баня, но последствие от земетресенията са пропаднала водата от пластовете, они са разместили и сега долу излиза на ханчетата, е тук няма и 500 метра от манастира, има минерален басейн, който сега е запустен, но некога при социализма са тренирали плуване тук, национали са идвали по всеко време, защото водата към 50 градуса некъде. Да. И преданието за този камък, че е донесен от кръстоносците, края на 12 началото на 13 век, след като освободили Иерусалим, нали, и навръщане вземали парчето от скалите на Голгота, изобразявали кръстове и ги оставали по християнските земи. Този камък е оставен тук, не е имало църквата, не е имало селото. Селото е било сега на местото между Долни Богров и Ханчетата, там е било Богров селото. И чак това е тук стоял като оброчен камък с изобразените кръстове отгоре до долу. Това е в кръстове, 4 реда кръста на името на 4-мата евангелисти. Иерусалимски кръст се казва. Същия камък като това го има в село Яна. Он е толкова голям, както бабите ми казваха, като дойдох преди 15 години ми дадаха тая море. Вика, отче Камико бе Толиков. Вика, бабешки приказки, камък ще расте, нали? И станал голям. Добре, ма тъй като сравнява човек логически, за да се понесе такава скала, тя е над 2,10, да се понесе от некъде и да се остави тук, не е оправдано. Те са вземали, нали, логиката говори за по-малко, както е оня в Яна. Това е около метър и нещо. И там на Никулден се събираме с бабите, нали, за водосвет, за молитви за здраве и така. Правилно замерване нещо за големината. Ами, отците преди мен, един казваше, че му бил отец Георги от Подуене, Бог да упокои душата му, че почина. Той казваше, че 90-та година е бил тук и вика, беше ми до рамото. Отец Пламен, от който приех тая енория, той вика, ми слагах си ръката така на него, после не мога го стигна след 5 години. Аз съм го мерил 2002 година, 2 метра и 6 сантиметра. После го мерих 2 метра и 8 и 2 метра и 10. Значи, и вече не го меря, защото за мен това е чудо. Сега Божа работа е. Колко расте, дали расте. Важното е другото, че много хора получават помощ. Болни от нелечими болести, тъй като не се влиза в олтара, допираме на болни хора дрехи, на бездетни семейства и чете молитви към Бога, защото Бог е който помага, а не това камък.
Той камък расте по Божия воля и допущение, за да ни покаже, че Твореца на всичко е всемогъщ и за него няма невъзможни неща. И така, това е накратко. Там имаме една лековита вода, която пак по Божия така внушение и допущение извадихме. Една баба я бех познал, тя по манастирите се подвизаваше, баба Сийка, да спа 2-3 седмици и се явила Света Богородица и посочила, дето сега чешмата с лъвчетата, вика, тук отче Света Богородица им посочи, има лековита вода. И така има хора тук в селото с ръчна сонда един и с багети познава. И той замери там с багети, вика, верно, тук ще излезе вода и на 6 метра и половина извадихме тая вода. Много соли има и помага за бъбреци, за стомашни болки, за напикаване, за очи тук, за всеки неща, за кели. Защото хора, които са ги изпробвали, идват си наливат и казват, че му помогнал, болело стомах, гастрит, такова, викал, как взех да пия, спре да ма боли, нема лекарства, да употребява, нема нищо. Вие сте отец? Отец Антим съм аз. Как? Антим. Антим. Отец Антим, благодарим от цялата група тук. Получава скромен туристически подарък. Вестник Ехо с 2-3 карти за София. Вътре ще ги прочетеш. Благодарим, че отвори. Четехме ние. Сега отиваме на още 2 манастира и ще ни чакат 9:30. Та благодариме. Тръгваме към рейса. И така, успешен ден и приятен да бъде. Благодарим от сърце за хубавата лекция. Да ви му дам. В земята